доста лоша новина за Байден, че той е болен от COVID. Вероятно, можем да пожелаем най-добър успех да се пребори с тази болест, но това не решава проблема с неговата възраст, с неговите когнитивни възможности. Защото дори преди 2 години можеш и с неговите поддръжници да отричат, но сега е неотрицаемо. Дебата беше провален до голяма степен между Тръмп и Байден. Той постоянно прави грешки, наричайки украински президент Путин и моя вице-президент Тръмп. Това в момента не може да бъде отречено. Аз все още мисля, че по-вероятно той няма да отстъпи. Байден ще остане като повторен мандат, да кандидатства за повторен мандат. Единственият реалистичен това ще е Камала Харис. Но тя също има проблеми, които може да обсъдим от гледна точка, че тя не е чак толкова популярна. Но това ще бъде също прецедент. С Джо Байден. Днеска чуваме вече официални призиви от силни популярни лица на Демократическата партия, като конгресменът Адам Шиф официално да призовава Байден да се откаже. В телефонни разговори и Нанси Пелоси и Чак Шумър призовават президента да се откаже, казвайки му, че за него не само няма път към втори мандат, а и ще повлече останалите демократи надолу, които се надяват, че ще успеят да си върнат камерата на представителите с мнозинство по-голямо или по-малко. Плюс тази болест COVID-19, всичките усилия през последните 2 седмици, интервюта, публични събития, Джо Байден някакси не може да ни убеди, че има сили да изкара още 4 години с тази енергия, която е нужна за президент. Просто защото е на 81 и времето, за съжаление, не прощава на никой. Виждаме го и с други хора, които са на тази възраст в различни сфери, но президент на Съединените щати, както многократно беше казано тук, не е работа от 10 до 4. Има една много популярна телевизионна реклама от миналото, политическа. Кой искате да вдигне телефона в 2 прозначето, когато звънне? Между другото, Хилари Клинтън използва също срещу Барак Обама през 2008 година, който нямаше опит, но тя е стара политическа реклама. Хората не вярват, че Джо Байден може адекватно да отговори на обаждане за тревога в 2 часа посред нощ. И от тази гледна точка, целият този натиск няма ли да доведе до той да вземе решение, което не иска да взима, но да няма избор заради натиска от тези старейшини на Демократическата партия? Значи, това определено така и точно преди да конференцията почне, бях погледнал, че Чикагския институт по публично мнение, което е национално репрезентативен извадка, около 67%, като се вземе средната оценка, 67% от демократите, за регистрираните демократи, те искат Байден да се оттегли от кампания. Той трябва просто да даде място на Нюсъм или на Камала Харис. Те има няколко други избори. Но това ще е прецедент, но аз все още съм скептичен от гледна точка. Това е абсолютно верно, което казахте, че той е възрастен, когнитивните умения са зле, прави грешки постоянно във всякакви публични визити, прави грешки. Но мисля, че все още има доста сериозно крило демократия. Той има дълъг списък от постижения в този първи мандат. Повече закони, които ще трансформират Съединените щати. Най-голямата инвестиция в инфраструктура от Айзенхауър насам, връщането на производство на чипове от Китай в Съединените щати, 1,7 мисля, че беше инвестицията в зелена енергия, в възобновяеми източници, закони постигнати в съгласие с републиканците. Разбира се, висока инфлация, която всички усещаме, но нищо от това не може да стигне до хората, просто защото фокусът е върху това как той го казва, как той изглежда, колко бавно ходи. Просто няма никаква друга тема от страна на демократите, освен колко зле и възрастен изглежда Джо Байден. Колкото и да е тъжно, това е самия факт. И не мисля, не знам дали ти си съгласен и Галя, че има начин това да бъде променено. Просто защото не може да върнем времето назад. Той не може да стане Джо Байден от преди 10 години, който беше саркастичен, забавен, говореше неща, които много често го вкарваха в проблеми с неговата партия. Той беше сходен като Доналд Тръмп в това отношение. Този Джо Байден го няма. И го няма от много време. Аз не съм го виждал, избирателите също не са го виждали. Според мен тук главният фактор е, че прочетох едно заглавие, което наистина ми направи впечатление. Наистина прецакаха ли се демократите, като не прецениха правилно отново момента. Не само времево, че няма да имат време евентуално за някой друг да разработят, че много бавно се случи всичко това. Сякаш не го осъзнаха. А най-близките около президента знаем, че са наблюдавали това с месеци.
Прецакаха не е точната дума, но тази дума, която използваха, не може да я цитираме в ефир. Не е цензура. Та така звучи, не мислеше, че имат ход. Кой е правилният ход за тях? Да повторите въпроса? Въпросът, Златин, е от това, което виждаме тук в залата, може би защото прекарам вече трети ден в тази, но за тези хора тук изглежда сигурна победа на Доналд Тръмп. И Джо Байден няма какво да направи, за да може да промени усещането, че той не е способен да продължи с изпълнението на задълженията си в следващите 4 години. И демократите не изглежда, че имат план Б. Някой, който е консенсусна, вдъхновяваща фигура, дали по-млад, дали от по-старото поколение в партията, просто няма такъв. Така изглежда. Определено. И до този момент те не успяха да имат добър заместник на Джо Байден. И това определено е така, те просто нямат отговор на това, което става и с вице-президент Пенс в момента. Те наистина ще имат голям проблем да победят Пенс и Тръмп и кампанията на Пенс и Тръмп, защото независимо, както вие казахте, аз съм съгласен с двамата, че Байден е доста успешен от гледна точка на законопроект. За гледна точка на законопроекти и да инициатира екопроекти и голямите инфраструктурни проекти, независимо, че беше по-малка инвестиция, от което той предполагаше, това беше предимно заради вътрешно-политическа опозиция, но външнополитически той не е чак толкова успешен. Много ни е недостатък, което съм съгласен, че той просто няма виталност. Нали? Нашата виталност той не е енергичен, не дава доверие, че той ще може да има криза, защото ако има нещо криза, той трябва да взима решения. Това става, когато президента няма ясни сигнали, че неговата позиция, неговите когнитивни умения са добри в всеки един период. Така че те нямат отговор за момента. И това е доста опасна ситуация, но аз мисля, че все още на мнение са, все още ще станат, защото да се избере нов кандидат може също да доведе до доста рискови и голяма част сериозен брой от демократите все още мисля, че напълно подкрепят Байден и искат да повторят успеха. Но това става все по-малко по-вероятно, защото ние не говорихме до момента за опити за убийство на Тръмп. По принцип, това дава няколко процента увеличение за вотовите за този кандидат, който е претърпял неуспешен атентат.